Здравейте хора, аз съм Асетин БГ и днес ще играем Skywars в Jetpacks Network. IP-то ще е долу в описанието. Ето го и Айман, с който в момента ще играем. Здрасти! Хора. Така. И аз съм тук. Бързо. Аз съм братовчет му. Ти си в лава клетка. Май, вземи го толкова малко. Кой? Ето. Нулата. Нищо ето. Не, вземи го бързо. Даймонд, пикак си имам. Ето за това по-хубаво си вземи. Дъма меч. Добре. И ти имаш дъма меч. Айман, той до нас ли? Да. Как има до нас? Абе как няма? Имате ли стрели? Айман, имаме подарък за теб. Ама имаш дъма. Ма на мен ми трябва да стрели. Лък, имаш ли? Тък му ще дам. Лък имаш ли? Да. Добре, сега ще дам. Аз разбах ти хубавия меч. Искаш да ви дам лук? Дай. Това не е той, бе. Той е, бе. Другата страна. Той е, бе. Другата страна, бе. Сега ще ви кажа дали съм аз. Никой не... Вие сте. Видя ли, бе? Той не е. Дайте му малко стрели. На. Стига. Дай ми стрелите. Ще дам малко. Дай ми блокчета. Ма ти имаш ли лък? Дай ми стрелите, бе. Бързо, че идва един, бе. Дай ми всички стрели. Остави на мене малко. Така. Бягай. Дай ми тия дъма бутушки, бе. Да стана дъма. Без панталони. Убих го! Майко, какво е? Ама не е Г. Откъде се писал? От другия акаунт ме баннаха, защото пробва хака и изведнъж ми стана и ме баннаха. Айман, дай си панталони. Ето имаш панталонки това. И Айман, ако има дъма буту... Последния... Айман, ела да ти дам дъма каска. Ето. Имам си. Ама ти имаш айрон? Да. Айрон ли? Да, дъмата по... замисли. Да, верно. Аз всеки път си ги забравям. Айман, я дай това, бе. Ти обувките. Не, още някъде. Момче. Как го убих то без диска? Бах ти късметлията. И аз нямам храна. Пак ще убия някакъв без диска. Бе. Какво бе? Яйца аз имам много. Дай ми бутушките. Бе. Виж. Аре, плиз, мъста. Аре, Смениха ми се. Дай ми ги, бе. Хвърли ти. Дай ми някаква храна. Колко си тъп. Айман, лечи си как. Го тъпака. Басто. Ама бягай. Така, дъмо целия. Айде. Само патиш. И тъпа дъма шарп. Та постави сега да будна. Ай ти да не кажеш нещо и да ти е напипълна езика. Това среда. Айман, взимай от тук, бе. Взимай. Той ги има и двете. Виж това, бе. Тома го знам целия. Къде сте, бе? Долу. Има долу лъка, ако ти трябва. Не ми трябва. Кай, кога някой дойде? Намерих дъма бутушки. Взимай си там. Какво искаш? От тука. Имаш ли стрели? Че тук двама ще ги цъфна. Айман, ела да ти дам нещо. Чакай малко. Ела да ти дам нещо, бе. То как го цъфнах. Гошена. Айман, точно за тебе. Айман, слой си ги, бе. Мерси. Натисни. Аз съм целият дъма. И двамата. Чепът ма. Аз не толкова. Мемо едно. Там стрели. И кой друг остана? И то нещо. Те са двамата. Ние без сме тим. Ама и тук е тъпото, че няма тим. Нещо.
Най-накрая, ако станем двамата, ще трябва да се бием. Тук е. Оу! Пази ма. По-силният да победи, виж, он е там, Ти си по-силен. Да, ама ти трябва да изключиш хак, аз знам, че си хак. Не съм. Само малко. За какво ми да съм с хак? И затова, още не си свалил това, броните и ма бутат. Набутнаха ма. Хора, ще се минем към другата игра. Трябва да минем през този синя. И вече сам тук. Така. Да, той излезна, трябва през това островче. Да, трябва. Така, отново бяхме тук. Ето, изключи си хак. Изключил съм си хак. Тихо е. Чисто си призна, че си хак. Айман хак. Буднах го. Буднах го и с яйца. Не си го буднал. Малко съм. Вижда. Това е много голям случайник. Не го буднал, гледай на тото да вижда. Буднах го. Да, гледай. Аз ли тото? Къде го буднал? Сами си умрал някакъв. Ого, някакъв идва. Към, не още. Не, чак. Не още. Аз съм много ти. Не. Ой! Бутнаха ма. Джимбе. Аре, бутай го с лъка, бе. Не мога да такова. Как бяга копелето, как се качи. Те топа хакне. Аре, хой към него, бе. Не. Дай си лъка го. Пак. Той якото прасна. Ич, дори, то как ма цепи? Яш Голденка, бе. Голденка яш, ще дойди. Ще дойди яш Голденка. Аз ти казах, идва. Гледам да дойди. Гледам да дойди. Това по-остров е? Да. Виж за тебе. Така, ти не го така. Къде сте? Взете стрелят. Я Голденка. Той не бати хак. О, Айман, ти умрял ли си? Да. Тук. Значи двама. О, двама. Да не е дълна средата, така че. Жълто. Айман, ти си много слаб. Нали знаеш? О, целите са яйца, бе! Аз убих един с яйца. Мале! Знаеш ли ето? Трябва да крие такова. Този не това. На гръбница. Ого, идва. Идва, бутай го. Бъгна. Паднах аз, той би. Добре, хора, мисля това да отклипа. Ако ви е харесало, дайте един лайк, коментирайте, абонирайте се, ако все още не сте се, за да ни гледате всеки ден. И